Здравейте отново с въпроси и интересни теми, които ви вълнуват от света на Формула 1. Ще разгледам сега коментираната тема за това, възможно ли е Кими Райконен да бъде заменен от Гутиерес или Вер. Какъв е шанса да се случи това, пита Пеню Стайков. Личното ми мнение е, че точно Гутиерес и Жан-Ерик Верн със сигурност не са в водещата част от потенциалните кандидати за вземане на мястото на Кими Райконен, ако изобщо някой друг пилот вземе позиция до Себастиан Фетел през следващата година в Формула 1. Първо, не е още наистина 100% сигурно, дали Кими ще си тръгне, макар че вероятностите, слуховете, хора, които са така близко до отбора на Ферари, са почти убедени, че това ще се случи. Но нито Гутиерес, нито Верн са потенциалните състезатели, които ще бъдат на мястото на Кими през следващата година. Най-вероятно съотборник на Фетел ще бъде Валтери Ботас. С по-малка доза вероятност това може да е Нико Хюлкенберг. А пък Гутиерес и Верн със сигурност ще запазят позициите си на пилоти по развойната дейност на автомобила. Гутиерес има огромен шанс да попадне в новия екип на Хаас, който ще е с задвижващи системи на Ферари, за който разказваме в последния брой на списанието. Връзките там са много интересни, изследванията. Гутиерес със сигурност ще има шанс в този отбор. Що се отнася до Верн, почти с 90% сигурност може да се каже, че той ще продължи кариерата си във Формула Е и ще продължи да работи във Ферари, в симулатора и в малкия брой изпитания, които ще бъдат възможни за него. Интересно е това, че и двамата са в една комфортна позиция в Ферари, но практически без никакъв шанс за вземане на титулярно място в кокпита на италианския отбор. Големият въпрос наистина е кой ще бъде съотборник на Фетел до година, дали ще запази отбора Кими или това ще бъде Валтери Ботас. Почти ли сигурно е въпрос на договорки, въпрос на пари, въпрос на гледна точка от страна на управлението на Ферари. Маурицио Рибабена, например, според всеобщото мнение на италианските колеги, би искал да се даде още един шанс на Кими, но в крайна сметка решенията се взимат и на едно малко по-високо ниво от неговото, макар че естествено той участва в тези разговори и там вероятно настояването е да се даде шанс на младия Ботас, който в огромна степен дори да развие повече и Себастиан Фетел, защото Ботас с по-голяма амбиция да се докаже при един по-добър автомобил на Ферари през следващата година, нещата ще бъдат наистина много, много интересно. Нико Хюлкенберг има шанс, но според мен той е много малък и той се състои най-вече в това, че той би отишъл в Ферари буквално също изключително малко пари, но негови недостатъци са високия му ръст, факта, че и той е германец, по-голямото тегло спрямо Фетел. И общо взето, наистина, предстои в следващите седмици и месеци да видим какво решение ще вземат в скудерията и изобщо в борда на Chrysler Fiat. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.